Жегата дойде, а с нея и те. Проблемите с разширените вени, отоците, особено в областта на глезените, дискомфорт и напрежение, сърбеж, тежест и болка или така наречените уморени крака. Това са симптоми, които ние в никакъв случай не трябва да пренебрегваме, за да не се стигне до по-сериозен медицински проблем. Аз като фармацевт, работещ по 6, 8, 10 часа на ден на крак и след това още 2-3 часа тичане след детето в парка, съм намерила своето решение в охлаждащия гел на Remedium Health. Охлаждащият гел на Remedium Health съдържа натурални съставки като масло от коноп, арника, дивкестен, дяволски нокът, босфелия, куркума, евкалипт и мента. В тази си комбинация те намаляват възпалението и оттока и укрепват съдовата стена. Като бонус към всичко това е лекият и приятен охлаждащ ефект, който ще постигнете с този гел. Хубавото е, че Remedium Health са направили и по-голяма разфасовка от 250 мл, имайки предвид, че ще се използва на по-голяма част от краката. Как да го използвате? С леки масажни движения го нанасяте от глезените към коляното 2-3 пъти на ден. И както знаете, обичам да ви давам малко повече информация. Да, сега имате бонус информация. Този охлаждащ гел може да се използва при спортни травми, натъртвания, навяхвания и при възпален ишиасен нерв. Може да го потърсите в аптечната мрежа или да си го поръчате от сайта на Remedium Health.